красива церемония по откриването в Пазарджик бе даден старт на най-мащабното спортно събитие за най-малките спортисти на България – Фресколиада. Игрите се провеждат по модела на Олимпийските игри и за втора поредна година се организират от община Пазарджик и най-голямото млекопреработвателно предприятие в региона Лакрима. Тази година в игрите са включени 11 вида спорт. За бъдещите спортни звезди на страната ни на откриващата церемония се изявиха едни от най-ярките млади изпълнители у нас, а специални гости бяха Скандал. Много е хубаво да има такива събития, свързани с спорт. На нас двамата спорта лично много ни е помогнал за изграждането на дисциплина и работна етика. Всеки си е мечтал да открива Олимпийските игри. И ние имаме щастие да открием малката Олимпиада. И за нас, даже и за мен и за учи като изпълнители е вълнуващо това нещо. Откриването на Фресколиада предложи много музика, танци и истинска магия. Зала Васил Левски бе препълнена, а сред специалните зрители бяха посланиците на кралство Мароко и Ирак. Много съм щастлива и впечатлена от това, колко много хубави млади хора са привлечени в това събитие. За първи път съм на подобно събитие и мисля, че е прекрасно, особено като виждам щастието в очите на малките деца, момичета и момчета. Искам да изкажа благодарност, че сме поканени на това събитие. Днес е хубав и невероятен ден, защото виждам всички тези деца. Вълнуващо е да присъствам на това значимо мероприятие. Тук сме, за да подкрепим децата. С приветствия към всички присъстващи се обърнаха хората, без които Фресколиада не би била възможна. Кмета на Пазарджик Тодор Попов, собственика на Лакрима и Фреско Моханнет Ал Нуаими и директора на завод Лакрима Росица Черкезова. А сред най-развълнуваните след края на церемонията бе златното момиче на българската гимнастика Арнета Камберова, която също отговаря за организацията. Сега предстои трудната част за нашите спортисти. Абсолютно е така. Още в събота стартираме с състезания по художествена гимнастика. Следващия уикенд ни очакват състезания по кикбокс и по футбол. Фресколиада ще продължи през уикендите до месец юли, като в нея се очаква да участват стотици деца от цяла България.